Дори в изявлението на BTV е забелязал, че отдолу пише, че ние сами го свалихме. Ето Евтим Милошев идват, господин Митовски също. Благодаря ви, момчета. Ние го свалихме, това не беше лесно решение. Хората искат да имат договори с BTV и се бият за това, за да работят с BTV, а ние си искаме договор. Сигурно има дълбоки причини за това. Нищо случайно няма. Но едно от най-важните неща, с които и започнах, символа на свободата за мен, дългата ми коса и изкъсаните ми тънки, винаги са ме водили в една посока. Да казвам истината, колкото и лоша да е тя. Истината е много проста. В последните, може би 6 или 7 месеца, BTV започнаха да налагат цензура върху Господари на ефира. Нещо, което не се е случвало никога в историята на това предаване от момента, в който то съществува. Никога. Това предаване е имало натиск от различни места да не излъчва един или друг репортаж и ние никога не сме се подавали на това. Екипа, който работи в това предаване, винаги е знал, че ние стоим зад гърба му и че той може да работи по всякакви репортажи, независимо какви са те, независимо чии интереси накърняват, защото това е нашето разбиране за демокрация и за свобода. Да, ние работим с чувство за хумор. Да, ние не сме сериозни разследващи журналисти, но да, ние направихме много репортажи в тези години, които показаха много нелицеприятни неща. Никога няма да допуснем някой да ни казва какво може и какво не може. Ние сме изградили името си в годините, бидейки изключително точни, не правейки неща, които много хора правят. И за да ме обвъртам, ще го кажа в прав текст. Никога, по никаква причина, не сме позволили да се поддадем на натиск. Някой да ни каже, снимайте това. Някой да ни използва като мъжа в ръцете си. Не се е случвало и няма да се случи. Работихме добре с BTV по едно време. После нещо се случи първата година. Стигнахме до там да попитаме BTV, вие преди 3 години знаехте ли какво си купувате? Имахте ли идея какво си купувате? И защо това се случва сега? Защото ние не сме се променили в годините. Това, което Господари на ефира са правили от първата си година, това правят и сега. Как така си купуваш едно предаване и после изведнъж се оказва, че то нещо не ти е удобно? Няма да се случи това. Няма как да се случи. Ще ви дадем примери за цензура, които няма да ви харесат. На нас не ни харесаха също. Не се поддадахме нито веднъж. Нито веднъж, повтарям. Въпреки телефонните обаждания, заплахите, си по всякаква форма. Много е лесно да кажеш, че не сме прецизни в договорите си. В изявлението на BTV се вижда липсата им на аргументи. То е жалко и смешно. Съжалявам, аз съм емоционален, не мога да се придържам единствено и само към фактите, защото аз съм от хората, които могат да работят по 18 часа в името на някаква кауза, в името на нещо. Когато някой се подиграе с труда на 120 човека екип на Господари на ефира, ще бъде безкомпромисен. И аз, и колегите ми, и брата. Защото е абсолютно недопустимо някой да си мисли, че може да си прави каквото иска. Не може. И няма да го допуснем. И съм изключително щастлив, че в тази битка, защото това е битка, се включиха абсолютно всички продуценти, които имат същите проблеми. По различен начин, но те ни подкрепиха. Тези дни асоциацията ще излезе с Асоциацията на независимите продуценти, ще излезе с едно писмо. Какъв ще бъде текста на това писмо, още не знам. В който
ще се говори точно за това. За натиска, за това трябва ли по този начин да се случват нещата. И къде в крайна сметка е това нещо, за което всички ние така непрекъснато пледираме, и то се казва свобода на словото. Едно нещо само ще кажа. Не става въпрос за политика. Защото естествено първото, което всички да си помислят, че може би става въпрос за политически репортажи или за такива неща. Политиката няма нищо общо. Ще ви разкажем случаи, които вие сами ще дадете сметка. Преди да ви дам няколко примера на опит за цензура, не за цензура, защото в крайна сметка, както брат ми каза, ние не се поддадахме на тази цензура и може би никога няма да се подадем. Много ми е тъжно, че това се случва, защото смятах, че телевизия като BTV не би трябвало по този начин да постъпва. За съжаление обаче, те ни принудиха, имайте преди, че ние направихме всичко възможно по някакъв начин да ги вразумиме, за да разберат, че по този начин не трябва да се действа. За жалост, те това не го разбраха. Явно в момента са стигнали до там, че са си повярвали толкова много, че нищо не може да им се спре пред пътя, което е най-големият проблем. Аз мятам, че наистина телевизия като BTV не може да си позволява дори за някакви дребни неща. Вие сега като чуете примерите, вие сами ще разберете, че за каква глупост става въпрос. Защо трябва такова нещо въобще да е проблем за тях? Но за съжаление това са фактите. Много не ми се иска телевизия като BTV по всякакъв начин да налага цензура. Не става въпрос само за нас, но и разбира се, и за други продукции. За съжаление обаче не всички продуценти имат тази възможност, може би и да вземат това решение, което взехме ние. Така че смятам, че е безумно BTV да налага гости в предавания на външни продуценти, теми в предавания на външни продуценти, репортажи в предавания на външни продуценти. Не може BTV да казва, този гост няма да дойде при вас, защото ние не го харесваме. Той не е от нашия отбор. И всички продуценти да се съобразяват с това нещо. Говоря за външни, защото вътрешните сами си направили избор да бъдат BTV. Така че смятам и в същото време, същата тази телевизия да иска от тези продуценти, те да дават резултат, да дават рейтинг. Нещо, което, нали, разбирате, че няма как да стане. Ти ми се месиш в творчеството, решаваш кой да присъства, какви да са темите, в същото време искаш от мене рейтинг. Къде на къде? Така че виждате, че има много объркани неща в цялата система. Това бяха първите опити, искам да ви кажа, защото това беше най-далечният случай. Явно още тогава BTV са опитвали почвата да видят как аз бих реагирал на тези неща. Сигурно не ме харесва. Следващ случай. Мамолог, фалшив мамолог в Българското национално радио. Ще кажете, какво това сега? Обадиха ни се много слушатели на Българското национално радио, които ни разказаха, че преди време при тях е бил мамолог, правил е съответните процедури, наед от Българското национално радио, няма от кой друг смисъл. От директора най-вероятно, да. Разбира се, от серии в репортажи ние доказахме как този човек абсолютно... То се доказва, че всъщност той не е доктор. А камо и да ходи да опитва жените в радиото. Беше всичко много смешно и забавно. Но не на тия жени. Но не на тези жени, разбира се, да. Някой ги е събличал, за да ги опитва. Разбира се, от BTV, като разбраха, че това е темата, започнаха с едни хиляди мейли и с обаждания да внимаваме по някакъв начин да не замесваме радиото и неговия директор.
Нещо, което, нали, сами разбирате, че ти не можеш да изградиш някаква история, след като тези хора са дошли и са служителки на радиото и целият казус се случва в радиото, ние да спестиме името на директора и да спестиме като цяло да не споменаваме радиото. Абсолютно. Извинявайте, ще се намеся само за една секунда, защото за мен това е един от фрапиращите случаи. Не говорим за политика, не говорим за ничии интереси, говорим за нещо много просто. Един мъж, абсолютно доказан мошенник, влиза в болницата, влиза в радиото, разсъблича жените и започва да ги опитва по гърдите. Това нещо, той се представя за лекар. Тези жени ги е срам, нали? Разбирате какво са преживели те, когато разбират, че този човек е мошенник. В нас се работва веднага чувството за справедливост, как ние трябва да ги изобличим тези. Този човек трябва да бъде изобличен и този, който го е наел. Този, който го е наел, не е проверил това. Лекар ли е? За какво става въпрос? Просто вкарваш вълк в стадото. И изведнъж от BTV се обаждаш, как няма го излъчвате това нещо. Аз не мога да направя такова нещо, нито брат ми, съжалявам. Точно преди изборите да направя блицове с всичките кандидати по двойки. И това нещо да се излъчва, защото то е част от шоуто и смятах, че това ще бъде интересно за зрител да видят и другата гледна точка, не само сухите, нали, политически коментари на политиците. Това нещо тръгна и BTV, разбират, имаха сериозен проблем с това нещо. Казаха, не, това е някаква скрита политическа реклама. Скрита политическа реклама. Желанието на BTV новините беше, на BTV беше да преустановим след като видяха първите. След това обаче, същите тези хора ни се обадиха да ни кажат, че господин Плевнелиев, президента, има огромното желание Блиц интервю да се направи в господарен ефир. Окей, това е желанието на телевизията. Дадахме трибуна на господин Плевнелиев. Така че, по някакъв начин, те смятаха това нещо за скрита реклама. Как така обаче, вътре имахме един материал, вътре в този период на избори, в който, ако се сещате, беше господин Калфин, господин Плевнелиев, бяха на дебат, мисля, че в BTV. Последните дни преди изборите. Разбира се, имаше много интересни моменти от този дебат. Разбира се, ние правим такива неща, които да ефир и ги извадихме, беше около 3 минути. За BTV това също е скрита политическа реклама. И аз питам, скрита политическа реклама на двамата кандидата едновременно? В смисъл, каква е тази скрита политическа реклама? Така. Влизаме с едно от големите проблеми, които имаха BTV. Това е сериала. Знаете, че BTV имат една собствена компания, която произвежда вече предавания и сериали. Това е MediaPro. Тя произвежда Домашен арест. Знаете го този сериал. Ние в края на миналата година излъчихме един много интересен материал, в който доказваме, че Домашен арест абсолютно са направили копипейст или са взели цели сцени техния сериал от Двама мъже и половина. Знаете, световно известния сериал, американски. Нещо, което сме правили винаги. Ако видиме подобно нещо, и в песните сме го правили, и в предаванията, като видиме нещо наредно, ние го показваме. Няколко месеца преди това бяхме излъчили неща, свързани с 7 часа разлика, с подприкритие, с стъклен дом, с всички тези неща, като видим нещо, където е забавно, нещо по-странно, ние го излъчваме. Така направихме и Домашен арест. Разбира се, там драмата беше огромна. И разбира се, този проблем е станал, колкото разбрах, интернационален. Но това тук нататък мен не ме интересува. Няма как BTV да искат да не излъчваме такива неща, след като аз го правя и за конкуренцията. И за собствените ни предавания. В случая собствения сериал, 7 часа разлика. Показахме как
статистите са едни и същи, нали? Спомняте, ще го гледате. Едни и същи статисти се появяват доста често на едни и същи места. Това също е критика, да. А те имаха проблеми с това. Аз първо искам да ви разкажа една история. Вие си направите изводи от нея. Представете си, че има един обикновен производител на мляко. Той има малка ферма, произвежда едно много качествено кисело мляко и има договор за доставка с една търговска верига. Млякото е търсено, продава се добре, човек си го произвежда и съвестно го доставя всеки месец. Тази верига в един момент спира да му плаща. С най-различни къде е основателни, къде не е основателни, къде са съвсем измислени аргументи. Например, надписът на млякото не е съвсем розов. Има леко син оттенък. Или пък тази кофичка не тежи 500 грама, тежи 501 и подобни неща. Човек съвестно продължава да си произвежда млякото, да го доставя, търговската верига го продава, генерира приходи, но казва да му плаща, задържа му парите и това нещо продължава. Един месец, 2 месеца. Какво би трябвало да направи този човек? Както и да е, предполагам се сещате вече за какво ще говоря. BTV впрегна средствата и механизмите на икономическата принуда. Това по никакъв начин не ни спря да изпълняваме задълженията си по договора. Ние продължихме да произвеждаме и да предаваме в срок предаванията, така както ангажиментите, които сме поели, ни вменяват. Но всяко нещо си има граници. Опитахме всякакви начини да обясним на нашите партньори, че това не може да продължава по този начин. Отговорихме на всички отправени от тях изисквания и претенции безкрайно добре обосновано според нас в писмен вид и ги подканихме да изпълняват, може би, единственото си съществено задължение по този договор, а именно да плащат за продукцията, която получават. Това не се случи. Неколкократно поставяме срокове, тези срокове изтекоха и ние взехме решение да прекратим излъчването на нашите предавания в програмата на BTV. Понеже те излезоха с един прес-релиз в петък, в който говорят за прецизност, дължима прецизност. Кажете ми, кой според вас прецизно изпълнява един договор? Този, който произвежда и предава в срок качествено, така както трябва, продукта, чието задължение е да произвежда, или този, който има едно единствено съществено задължение да заплати за този продукт? Къде е прецизността и кой не е прецизен? На 2 февруари 2012 година ние, актьорите и водещи лицата на Господарен ефир на Пълна лудица, собственоръчно, без натиск от страна на продуцентите, защото не се спекулираше с това нещо, ние написахме писмо, искам да ви го прочита, до госпожа Вики Политова, председател на управителния съвет и генерален директор BTV Media Group, господин Апостол Пенчев, член на управителния съвет и директор телевизионни програми BTV Media Group. Уважаема госпожо Политова, уважаем господин Пенчев, ние подчиняваме голяма част от професионалните си задължения, ангажименти, а те не са малко, за да работим за зрителите на BTV. Ние сме едни от най-култовите и най-популярни комедийни образи в ефира на BTV. Затова и сега не разбираме ние нужни ли сме на BTV или не. Това писмо е породено от поредното преместване на нашето шоу Пълна лудица. Както знаете, това се е случило вече няколко пъти в разстояние на 2 години и половина и по-точно 2 пъти в първия, 2 пъти във втория и отново 2 пъти в третия сезон, скоби до сега. Въпросът, който ни вълнува нас като артисти и лица на BTV е защо? Смятаме, че е важно да знаете, че подобни промени демотивират не само нас, но и целият екип на предаването. Телевизионната аудитория харесва нашата работа, което е видно от резултатите ни, както от успеха на турнето, което направих през лятото и реакцията на публиката във всички градове, които посетихме. Постоянните промени на деня и часа на излъчване рефлектират върху нас и творчески, и имиджово. Най-вероятно ще рефлектират и върху рейтингите. Поради този пореден нов ден и час на излъчване, събота 22:30, губим част от аудиторията си. Феновете на шоуто често ни казват, че са свикнали да вечерят с нас. Още повече сме притеснени, че това се случва в сезона на българските сериали. Като българска продукция сме очудени, че във вашата програмна схема по-голямо значение и тежест имат чужди продукти.
Ние имаме самочувствието на един от най-харесваните обичани български актьори и то много преди появата ни във вашата медия. Ако е нужно, всеки от нас може да представи нужната автобиография. Бяхте готови с тези биография. Без да прозвучи нескромно, смятаме, че заслужаваме повече уважение от страна на BTV към нас и нашата работа. Иначе неизбежно се задаваме въпроса, държи ли медията на нас като лица. Друг въпрос, който ни вълнува е къде се намираме ние в момента. Откакто ни поканихте в къщата, образно казвам на BTV, постоянно ни местите в различни стаи. Бяхме в фоето, в хола за малко, доста за малко, после в стаята за гости, а сега като че ли сме в килера. Остава да ни пратите на село. Тъй като работим в комедийния жанр, си позволяваме да говорим за сериозните неща с чувство за хумор. Но тези въпроси се остават все така сериозни. Наясно сме, че програмната схема на телевизията се определя и зависи от телевизията. Но бихме искали да получим отговор на въпросите, свързани с вашето отношение към Пълна лудница и екипа на предаването. И независимо от това писмо, ние ще продължим професионално да изпълняваме своя ангажимент към медията, но няма да се чувстваме морално задължени към BTV, защото очевидно BTV няма подобни морални задължения към нас. Бихме искали да продължим съвместната си работа, но вече се съмняваме, че и ви искате това. Настоящо написахме саморъчно, без продуцентско и каквото да е друго влияние. София, 2 февруари 2012 година.